Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Бъгазум, с мен е Лукс и днес ще снимаме на Мъта Сан Андреас, епизод 2 в Deathmatch от Скутсе. Сървъра се казва, вие сигурно го знаете, FFS Gaming, и днес ще снимаме на него. Така. Къде ще чакаме всички, бе? Аре, те с много са бутата, Нали? Аз ще тя прионя там. Аз тук ще чакам, ой. Аз тръгвам. Абе, човек, те с много са бутата. Единия го изпъчках на... Много са бутата, човек. Единия го убих. Профоксника беше. Добре, тръгвам вече, писам. Ами аз тръгвам. Само някой ме засече. Ще бъде брутално. Бум. Може да играете с нас, разбира се. Ще умра. Има ли репар? Точно пред мене! Взех го. Yes. Тези завъртуки са много гани. Ама иначе са лесни. Сега ще го мина, човек. Ами аз минах завъртуките. Сега съм напред. Следното. Който... Гледаш ли ма? Не мога да гледам никой. Що? Аз съм жив. Жив си. Така, човек, и още ще живея. Знаеш къде съм? И аз. Ето те! Преобърнах се. Прави се. Дали ще успя да го мина? Не успях. И ще филна. Аз успях да го мина. Нататък е много трудно. Направо щях да фелна като мазно копеле. Не си ли така? Аз още живея, човек. И аз. Чудо живея аз. Чакай ме там, дето си. Аз идвам. Аре, по-бързо. Не ми се чака. Ще падна! Yes! Добре, минах за въртулката. Има и още ли, бе? Добре, минах я. Сега давам... Бута, бе, човек! Не. Ама бутни още веднъж, бе. Аре, че вече ще... Взеха хънтъра, тръгвам. Ето ми мен. Ти току-що тръгна. Аз се преобръщам като най-мазното. Здрасти, Мишо. Чао, Мишо. Не, филнах пред това. Сектор без малко да умра. И то ще ме засече, Човек, филнах точно пред това бако тъпто. И ще взема ли хънтъра? Не ме убиха, yes. Сега този хънтър ще разберам. Поне го гръмнах, поне. Не си го. Човек, бах ти. Мале как те прецака. Нямаш как да се вия. Трябва да ви хареса клипа и да се абонирате за мен. И да. Хайде, убийца, бе. Тъпи хора. Това за малко е окилна. Почти скилнах. Аре, бе. Ти... Аз до сега бях снял хънтъра. Сам се фукай. Човек, аз не можах да го мина. Бех точно пред репайера и умрях. Yes! Добре. Този мап любимчо май ми е. Какво скутриче маничко караме?
Човек минах между Чакай, всички. ти как го мина, бе? Кой? Ти мина ли го? Не. И ставам отзаде и давам пак да се накараш. Yes, мина го. Давай. А? Давай. Бутаха ме. И мене, щях да умра, аз И те... аз човек. Бутаха Аз ме не съм много умрял. гадно. Май Аз аз. их инфернос. Така. Дия. Сега има там при Инфернус, аз вече взех малка количка. Ами история обаче аз съм много напред. Аз съм с Ant King вече. Не, блъснах се. Умряле. Чай. Умряле напред. Уепай да си взема и... Уепой си взема. Едва го изкачвам. Омага човека, някакъв ме преобърна. А пък аз умрях. И не знам... Май се бъгна мапа. Ти къде си? Аха, не си умрял. Давай напред. Ама внимай тук напред, защото ще вземеш мотор. Аз и тук умрях. Като мене ли бе? Да. Чест на мен май ми се бъгна и умрях. Фик, това е предсака на работа, просто. Трябва да се намали май. Да бе. Погледни го и то 5 кира умря. Кой? Сек, дет нещо, омаг, бахте много бара. Сек. Омага човек, аре, давай напред бе. То сгледай го къв нуп, бе. То стъпи бе, човек. О, двама с колела. Ама то с Габриел нещо си е по-напреде. Той как се крати мапа? Кой да кратил мапа, човек? Габриел. Гледай какво допе има. Гледай какво допе има. Гледай какво допе има. Гледай бе, гледай. Гледай какво допе има, омага. Не виждаш ли да гледай, да ще така. Допета. Сладки допенца, сладки парченца. Сладки допенца, сладки кръченца. Сладки парченца. Сладки женички, сладки парички, сладки колички. Да, ти беше. И то за хънтър. Да, Хено ме сега ще умре. Хенон. О, може и той да взема хънтър. Надали. Надали. Ама надали. О! Без малко. Как ли правят така цветове човек да им се променя? На колата? Виж ли от този хино? Как се Сега май 120 хиляди ти трябва. Колко? 120. Не е верно, трябва ти 120 за всички цветове. А той вече на него му се променя само черно и бяло. Ами, чай сега ще взема в шопа. Стор, така, карколос. Чай сега да видя. И той ще мръсне. И умря, почваме. ГГ пише в чата и почваме. Ноубол. О, тази кола много се върти, човек. Много дрифти. То не е честно. Виж другите къде са покасали най-назаде. Ти си наистина най-зло. Ама аз съм първо време. И на този Кронос му се сменя цвета много яко. Кронос, дето беше зад тебе. О, тази кола много се върти. Аз бутам всички, не ме интересуват. И мене ли бе? Не бе, без тебе бе. Геннади, къде е да клещи? Геннади! Той нали щеш да става бе? Гледай го, как ли бута бе, човек. Мисля ти пак как не можеш да взимаш завоите бе? Брат, бутат ме, погледни. Не ме бута!
Геради няма бут. Влезе го Геннадий, спри да ме буташ, тия махетата. И тръгвам газ напред. Аз съм точно за тебе. Точно за тебе. Ти с на каква цвят кола си? Синя. Чай, защото... Да, видях това. Аз те гледам. Пак Да, си бе. гледал. Как ме гледаш и филмиш. Това ще ме изкриеш. Така, мина ли го той? Човек, той е много лесно и той на обарите могат да го минат. Не, то сме блъсна. Обаче не съм умрял. Аз взех BMX. Бутнаха ме! Паднах! Човек, паднах! Бутнаха ме! Бако таките хора, човек! Чай, гледай ма! Гледам те. Как може ме бутна да е? Тази количка много се върти. Геради къде? О май гад, то сми. Откъде изкочи то се? Диги! Охо! Дали ще мина мапа? Моето име е Норик. My name is Norik. А знаеш какво пише отгоре? My name is Norik. My gay. Аз съм гей. Да, както и да, аз го разбрах, ама... Демек, че е гей, човек. Да. Ма гей май не означава с това. Абе, вземи тая на мене. Как пишеш и такова? Много е лесно. Да бе, лесно. Не лесно, лесно е. Чай, че... Както и да е. Казах ти ще му бутне. Ама аз сега ще го прецакам аз. Ама ти бе. Ма той сега ще ме прецака той. И аз не ме прецака. И полека. То сега ще ме бутне 100% съм сигурен. Аре бе. Не бе, чакай бе. О, взех BMX. Чакай. Ставаш ли? Ми след малко. След малко да знаете, че трябва да спирам. Да взема Хънтера. Аз съм взимал Хънтера на... Геннадий подали. Геннадий как ще е по-далеко е? Има ли хора, които са взели Хънтера? Не. Аз тук обаче съм взел Хънтера, ама... Нека сме бутани. Къде играеш бе? Там дето сте вие, ама си спамва с стрелчичката.
умрях. И сега идвам. И тук съм. Добре. Те знае ли, Геннади сега ще умре 100% съм сигурен. Геннади стигнах по-далеч от тебе. Не. Аз тук го минах тъй. И после щях да взема Инфернус, обаче умрях. Що? Защото някакъв му бутнали какво става там, дявна. Геннади тук е много лесно, е. Тук фейлва за Инфернус. Аз тук знам как да го мина. Трябва да е назадно. Аз го минах напредна. Геннади ни чу, човек. Ах ти, Геннади, къв си хитара. Хитар. Той е хитър Петър. Петър. Я пак кажи хитър Петър. Петър. Суверяка. Петър. Чек, аз до тук съм стигал. И аз, ето тук съм стигал, човек. Геннади, сега ще умреш. Човек, ето тук съм стигал и ето тук съм фейлвал. Да, и аз. Ма не точно тук, Аз и тук някъде напред малко съм фейлнах. След тази завъртука. И аз. Ние тогава, дето май се бутнахме. Да, тук се бутнахме. Тук на тази рампа се бутнахме, бе. Не сме, бе. Тук фейлнахме. Като Геннади. Геннади, ентър. Геннади. Ентър, анте. Омафъг, какво пише? Омафъг. Ясо, нека се писал Ясо. Ясо ли? Стриота Ясо. Аре, ти ебал. Тия човек ме правят бесен тук. Преобръща се ме. Бутнах някакъв. Бутна ме мене, какъв си гадняр. Не бях аз. Ти какъв си гаден, момче. Мале, човек! Какъв е лесен мапа. Добре, потвърбители на YouTube. Това беше днес от мен. Дано да ви е харесал клипа. Абонирайте се за мен, пак ще го повторя. И чао!